Здравейте, хора! Първо да ви честитим 1 март. Днеска е 1 март. Който знае за какво му говоря, знае. В днешното видео... Днес ще ходим на концерта на Криско, хора. И сега се подготвяме. Да, изобщо не искаше да ходя на концерта. Обаче ми изглежда много развълнова. И искам да ви се похваля с нещо, което имаме буквално в няколко часа. Дали се вижда? Имаме 4 сама и тук единия се е залепил. Да, като цяло имаме терници, ето такива. Опа, нали вземи снимай. Имаме и 2 скалари, ма те са там. Зад помпата са, ако ги виждате. Черни, много красиви, много голями. Ето го отваряме. Хора, ние сега ще... Мама ми каза, че мога да се направя бретон и другото. Ама сега ли ще го правиш това бретон? Не знам, човек старахме. Да, си не чувства, че пак си уфъкаш косата, както те бях уфъкала един път. Много голяма сега дилемата, дали да бъда с тия дънки или да ги сменя с други. Защото тия не ми харесват много. Аре ще ги сменя с други. Хора, преобух се ето ги дънките. Тия са тези, които бях с тях на рождения ми ден. Чантата, мисля да е ето тази, която ми подариха за рождения ми ден. Е така става цялостната визия. Имам, разбира се, и свичер. Като аз още не съм я приготвила тази чанта, обаче много се чуда. Обаче мисля, че е окей. Мисля, че е доста добре. Свичерът ми е пък чисто черен. И много, между другото, има мартеница, хора. Я покажи мартеницата. Come on! Къде ти е мартеница? Аз съм я правила. Вау! Гледаме нещо. Къде Дари го пусна. Слагам свичера. Изгасвам телевизора и се оправяме за тръгване. Ето я мама. Мамо! Абонирайте се и оставете по един лайк за канала.